Здравейте, Самодивски огън! Днес празнуваме два празника на България. Празника беше ония ден Илинден, а днеска е Света Ана. Честит празник на всички именници, да бъдат живи и здрави. Самодивски огън, нашите фенови кета, кои здравей, ще нагеда се малко на зоя приятел. Искам културен наслик да прочете за Илинден и празника за Света Ана. Ще попеем малко песнички, защото ние сме българи и ще се останем българи и празнуваме всички празници на България. Както са казали, от хляба по-голямо нещо няма. Ето свещичката гори. Днеска е празник. Културен наслик Зоя Янева чети доклад за Илинден. Илинден. Илинден в България се нарича денят, в който се почита свети пророк Илия. Повечето християнски църкви, включително Българската православна църква, отбелязва Илинден на 20 юли. Илинденско-преображенското въстание, важен празник в България и Северна Македония, където това е националният празник на страната. Илинден се отбелязва и като имен ден, от носещите имена като Илия, Илинда, Илиян, Илин, Искра и други. На Илинден се правят курбани за здраве. Организира се и големи общоселски събори. Поверия. Според фолклорните представи на свети Илия, наградени както в основа на старинните писания, така и чрез паралели с езическите богове на слънцето, грамотевиците и дъжда, това е един светец, който персонифицира тези явления. Силно се сърди и резултатите са гибелни. Той е господар на летните небесни стихии, грамотевиците и градушните. Някои от свързаните с празника поверия имат метеорологически и агрономически характер. Според тях, ако на този ден гърми, това предвещава суша и че орехите и лешниците ще бъдат кухни и земли. Освен това, този ден по традиция се смята за граничещ между лятото и есента. Благодарим на Зоя Янева, културен наслик, като ръководител и председател. Благодаря на вас за прекрасните работи. Кунка специално взема свещи от църквата, да закриля Самодивски огън, Господ да напази, пясък. Зоя вика, опекат бучи с соев сос и вика бульонче, пилешко, вика, да го хапнеш, вика, направо да ти е красиво. Ще го хапнеш за палко, защото бяло винци, благодарим на Виолетка, всички жени. Зойче, заповядай Света Ана, защото това ми взе много хубаво, ще върви се малко. Света Ана. Християнската църква отбелязва на 25 юли успение на Света Ана. Блажената смърт на Света Ана. Света Ана била потомка на Ароновия род и родила Мария, бъдещата майка на Спасителя на човечеството. В резултат на библейските сказания, светците се приемат и почитат като едни от основните християнски символи. Българите наричат празника Лятна Света Ана. Той е разпространен в района на Западна България и Родопите. Там приемат, че Лятната Света Ана бележи края на лятото. Светицата се почита най-вече от жените, като покровителка и защитница на бременните невести, за да могат да износят плода. На празника бременните жени и младите булки отиват на черква, молят се за здравето на децата и палят свещи пред иконата на светицата. Обкичват иконата с цветя и я даряват с ризи, чорапи, кръв и пари. След края на църковната служба, майките раздават пресни питки в двора на черквата. Вярва се, че светицата пазила децата от огън, висока температура и треска.
Браво на културен Зойче, духни тази свечка да видим, можеш да духаш бързо. Браво на културен свечка. Така. Нетка Стайкова, заповядай. Моята баба Елена, он е един специално ти направила терлици от 5 вида прежи. Вика, Стойко, моята приятелка вика, и оплетах терлици от 5 вида прежа с любов и ти взимала този гердан, вика, с него да спиш. И уръси то терлици. Браво! Браво! Терлици на 5 вида прежа. Големи перли. Че тя го мерила точно. Ти си здрава. Ако не ти много се извинявам, ако не ти стане, че ти дадим. Ти така да много те обичам и много ми си хубава. Да. А с новия гердан са още по-хубава. Тама всякъде ожени с новия гердан. На баба Елена и целувам ръцете, защото на тези години Стойко хубаво и кръсти името Самотивски огън, консула на Съмнена. Това, аз съм много благодарна за връзките, които ми уши за престилката, защото жената, която ми е даде, нямаха връзки. Значи това е много специфично плетене с 4 края конци. 10, цяло 10 бутайта с них. 10 вида връзки го върти. За това и съм покланям. 10. Благодаря и пожелавам дълбоко здраве до дълбоки старини и подарявам един скромен подарък. Нетке, имам пожелание. Стоп! Таман тези терлици за копривчица, таман нови, готови, зато и. Бабрече, не дей бързай, изпей, войвода иде отгоре, сядай. Айде. Войводът, почва да пееш. Айде ти годи на здраве, ма кажете на здраве. Вица говоре, че ньови теле булерко, още тужерко. Браво на баба Елена, да отиде да чуе една мъжкута. Заповядай. Индивидуално изпълнение, мина господино, заповядай. Събрали ми се, набрали. Искам да кажа... Давай. Има много и прилега. Любимката на Самодирски огън. Оля, заповядай при мен. Много ти прилега. Всичко ми прилега. Ма много хубавите. Искам да благодаря на момичета на здраве. Любимката на Самодирски огън ме направи на мене специални връзки. Другата седмица ще донесе престилката, ми ги оплети с любов за новата престилка. Те са тук, ама изненада. Благодари ми за ся здравец и аз специално да покажа за нея, защото тя много обичала да сей. Аз отидах до практикер и специално купих толчи за Поля да сей здравец. Поли специално до Славейка. Да разбере, че Поля аз съм, като каже нещо го прави. Сега го харесвам, защото колчето го карваш 10 см и за това. Браво за колчето! Така. Браво за колчето! Имате и оболалка специално за терлици, да не се навеждат. Зелена. Така. Поля я подари. Мина господинова, почваме. Айде. Трябва да има шоу. Айде. Не, все много ми за кога да умаляваш, ти си млада, къде ще точи. Така, хапвайте, пивайте и почваме. Събрали ми са, тази беше. Добре, айде Нина да поведе хорото. Айде.
Искам да ја благодаря, защото миналиот пат донеси од Черни връх домашни краставици, многу пивкави за питието. Поздравление, другиот пат пак да донесеш. Жечки, заповядај Курновката, нашата корда, заповядај така и ти. Кој беше писемта? Мимо ми мамо. Мимо ми мамо. Мила ми мамо и драга родителата. Така ли? Ја да чуем. Трябва да то с Стоян Ганчев. Добре, запевам. Мила ми мамо. Да си го направят как Крилзо. Мила ми мамо, драга ми. Нашата пријателка Иринка цела Българија, знаете, ако да ја представам, од едно истинско село Резово, Асал, странџета на Българија. Море, река, гора. Дошъл која писана? Искам да поздравя Костадинка, вика Стойко од всеки банкет, така ми се пива уиски, че филма си гледам, вика, браво да си гледа. Така, и Роса да поздравим, че нова прическа Боидисана, браво, да е жива и здрава. Вика, шивачка няма как да ни е Боидисана, много хора вика идва. Винаги ще почерпи ви.
Сладолет, другия път еднako тие вика сладолет ще взема, с мастичка вика много върви. Сладолет с мастика. Така, ще пее хор самодивски огън. Мари Драгано, подготвите се, ударете по една мастика и почваме. Айде. Сладолет с мастика. Много върви. А пък Виолета ще вземе една диня от Сливен. Да я пробва, хубави ли са дини? Диня. Сега съм тук, защото... Добре, от тук избери една диня. Донеси една диня, ще я платим, ще я изпим, ще я издем. Айде. Роса, Сладолет, Виолета. Точно така. Айде, Мари Драгано, почваме. Зойче, мастика, диня и Сладолет. 3 у българка. Бог да я прости нашата приятелка Янка Рукина. Айде, Мари Драгано. Добре. А? На маса много хубаво пеем. Ми пеем, защото идеш и пиеш. Защото си ударила вече 100 грама как няма да пее. Песен ще бъде канил са Колю на Рада. Специален поздрав за Вана Елена за този концерт. Вижте традициите. Бучето с любов го е опекала Зоя. Роса, шивачката, нашата приятелка и колега, с любов вика, ги нарязах картофите, ги сварих и червен лук и магданос. Как да не пиеш едно битка на тази порция? Домашни ли са? Лозовски домати, домашни ли са? Ето, дедка вика, сутрин ставам, пускам мъркучи, домати, полими, краци и цигири. Защото е домашно. Да, така ми. Така, Нефтия, айде ръченица, Жечка и Ринка отгоре на изро, да изиграят ръченицата. Ставай един. Ще кажа. Това е голяма слива. Защото Костадинка ги обича сливите
И за това, вика Стојко обиколи целия Бургас па ги намери. Не като гърдите, покат кардалам. Мајка ми да ја. Така. Добре, Ирин kad го режи објавлето да изиграат едно коплече реченица на нашата колежка, која се Стајке на Мајка. И Костадинка играе много. Ајде, Костадинке. Самодински оган пожелавам да бъдат здрави, още 30 години да завижат на Самодински оган, защото не могат да настигнат, защото сме красиви, защото сме истински и пеем и няма да остареем. 1 август генерална репетиция, 8 август, 15 август Самодински оган прави на Мина Господинова, нейната братовчетка рожден ден, големия празник на Богородица. Е голям празник. 22 август сме Бродило конкурс. 29 август сме в Стара Загора минерални бани. Това означава, че и септември започва и така нататък. Приятно настроение.